В общественото пространство много често, когато говорим за право, говорим за наказателното право. А в неговия център стои престъплението. Във време, в което всеки казва дръжте престъпника и той е престъпник, може би е добре да се спреме да обясним какво всъщност означава престъплението. Престъплението е основна категория в наказателното право. Само срещу него държавата може да възприеме най-тежката санкция срещу виновно противоправно поведение, а именно наказателната репресия. Поради тази причина всички деяния, обявени за престъпления, са изчерпателно посочени в наказателния кодекс. Престъплението е обществено явление и като такова то се променя с развитието на цивилизацията. Определени престъпления, които преди са съществували, сега ги няма, а се появили други, за които хората не са си мислили, че днес ще бъдат в наказателния ни кодекс. По първия наказателен кодекс в България, например, е съществувало наказание за престъплението дуел. Едва ли обаче днес хората ще се дуелират по улиците. От друга страна обаче, едва ли преди 30 години някой би си помислил, че в нашия наказателен кодекс ще съществува цяла глава с компютърни престъпления. Видяхме, че е обществено явление, но то също така е правно явление. Нека да видим какво правото разбира под престъпление. Наказателният кодекс ни дава дефиниция в член 9 алинея 1. Престъпление е това обществено опасно деяние, действие или бездействие, което е извършено виновно и обявено от закона за наказуемо. За да имаме престъпление, трябва да са налице всички елементи. Нека сега ги разгледаме един по един. Първо, престъплението е деяние. И като такова, то може да приеме формата както на действие, така и бездействие. Има престъпления, които могат да бъдат извършени само чрез действие, като грабеж, кражба, нанасяне на телесна повреда. Други могат да бъдат извършени само чрез бездействие. Като например, ако видите някой с опасност за живота му и не се притечете на негова помощ, когато знаете, че е опасност за вашия живот, няма да има. Това е престъпление при бездействие. Има и престъпления, които съществуват само при комбинацията на действие и бездействие. Като например откриването на съкровище и на съобщаването в 7-дневен срок на властта. Само по себе си намирането на съкровище не е престъпление, но комбинирането му с несъобщаването вече го превръща в такова. На второ място, то трябва да бъде противоправно и наказуемо. Тоест да противоречи на една правна забрана и законът да предвижда наказание за извършването му. Трето, основният елемент, който характеризира престъплението като деяние, е обществената опасност. Тя се изразява в застрашаването или увреждането на личността, права на гражданите, на собствеността, на правовия ред и на други правно защитени интереси. Само деяния, които имат най-висока степен на обществена опасност, са въздигнати от закона като престъпления. Степента на обществена опасност се определя от най-различни обстоятелства, сред които значението и характера на самото деяние. Например, удара с бухалка да не е насочен към крака или към главата на някого. Второ, използваните от извършителя начини и средства, като например влизането с взлом, убийството по особено мъчителен начин или взривоопасните вещества. Трето, времето, мястото и обстановката при извършване на престъпление, като например в военно време, природни и обществени бедствия. Четвърто, във връзка с личността на самия извършител, който може да има престъпно минало, рецидивист или орган на властта, чиято функция по принцип е да поддържа обществения ред, а не да го нарушава. Пето, целта на извършителя. Ако той е извършил престъплението с користна цел, поради расистски, ксенофобски или хулигански подбуди. На последно място, престъплението е виновно поведение, т.е. извършено умишлено или по непредпазливост. Наказуемо е не само за вършеното престъпление. Същото наказание е предвидено и за опита към него, когато престъплението е започнало, но поради една или друга причина не е завършило. Или е завършило, но не са настъпили обществено опасните последици. При престъпления с най-висока степен на обществена опасност е въздигнато в престъпление и приготовлението към тях. То представлява дейност преди изпълнението на престъплението, когато набираме съучастници, снабдяваме се с оръжието за извършването на самото престъпление и други. За да имаме престъпление, трябва да са налице всички от неговите елементи. Ако един от тях липсва, няма да имаме престъпление. Например, законът казва, че не е обществено опасно деянието, което е извършено при неизбежна отбрана, стига да е то в нейните предели. На второ място, възможно е да липсва елементът вина, като например при фактическа грешка. Когато излизайки от заведение, сме взели чанта, която много прилича на нашата. По-късно сме установили, че това не е така. Да, взели сме нещо чуждо, но сме нямали намерение да извършим кражба. Трети случай.
Законът изрично предвижда случаи, в които отпада наказуемостта. Например, когато едно лице прекоси границата по ненадлежния начин, но с цел да намери убежище в страната. Също така, при бой с животни, когато извършителят доброволно съобщи на орган на реда за извършеното престъпление от него. Законът казва и кога отпада елементът на противоправността. Когато едно деяние не се счита за престъпно. Например, при личното укривателство, извършено от съпруга, родител, брат или сестра или дете на извършителят. Когато говорим за престъпление, не може да не споменем случаите на малозначително деяние. Законодателят ни казва какво е това в член 9 алинея 2 от Наказателния кодекс. Не е престъпно деянието, което, макар формално и да осъществява признаците на предвидено в закона престъпление, поради своята малозначителност не е обществено опасно или неговата обществена опасност е явно незначителна, Стефане. Няма място за съпоставка между обществената опасност на взимането на една химикалка и другите обичайни случаи на кражба. Нима би било честно да наречем престъпник някой, който ни е свил запалката? Какво трябва да запомним за престъплението? Първо, това е едно деяние, което е извършено виновно, обществено опасно е и е противоправно и наказуемо. Второ, Наказателният кодекс съдържа пълен списък на престъпленията и всяко едно деяние, което не е написано там, не е такова. Трето, не е наказуемо само завършеното престъпление, а също така и опита, а понякога дори и приготовлението към престъпление. Четвърто, законът е мъдър и в редица случаи изключва престъпния характер на някои деяния.